Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили на нашата електронна поща. Васил Евлогиев се интересува от бъдещето евентуално на Никола Цолов. Да, всички се радваме на неговите успехи, но в крайна сметка първо не ги ли преекспонираме малко от една страна и второ, какво му предстои, колко години горе-долу би отнел пътя до Формула 1, как всичко това би могло да се случи. Значи, вижте, наистина това, което той прави е забележително. Таланта му е очеваден. Просто скоростта, която притежава в Формула 4 в Испания, е забелязана от абсолютно всички. Сега, дали тази серия е, възможно, най-добрата, е една съвсем друга тема, но неговия път тръгна в тази посока, защото просто от екипа около Фернандо Алонсо го харесаха още в картинга и започнаха да подпомагат кариерата му. Колко години би отнело достигането до Формула 1 при тези резултати, които има в момента? В най-добрия случай поне 3, защото той трябва да направи още така едно силно представяне в Формула 3 до година, ако, разбира се, получи тази възможност, ако по един или по друг начин този път може да бъде финансиран. Формула 3, евентуално Формула 2, където ако всичко пак е в изключително така възходяща линия на развитие стигне и евентуално веднага след това Формула 1, т.е. от сегашния сезон плюс още 2, това е абсолютният минимум, който много трудно може да се осъществи. По-скоро, нали, някаква реалистична прогноза е, може би Формула 4 с участие в Формула 3. Формула 3 има няколко също различни шампионата. Вероятно Формула 2 година 2, нали, зависи пак от резултатите и от възможностите, които чисто финансово би могъл да осигури той негови екип, за да семейство най-вече, за да стигне до Формула 1. А пък самото влизане във Формула 1 е може би най-тясната врата, най-трудният момент в така всяка една кариера на млад пилот, защото виждате в момента, нали, пилоти като Оскар Пиастри, шампион от Формула 2, пилоти като Гуаню Джо, окей, с някаква голяма китайска подкрепа, вървят по различен път. Просто за мен, действително, от първостепенно значение, ние, спомняте си, правихме с него един разговор в началото на годината, от първостепенно значение ще бъде намирането на добри финанси, на добър менеджмент на кариерата му. Значи, просто той трябва да влезе по един или по друг начин в една сериозна, голяма програма с много средства, които да бъдат инвестирани в него. Естествено, при положение, че той подпише съответните контракти за така, при успех да започнат част от средствата му да отиват към тези, които го подпомагат в момента. И да достигне до Формула 1. Защото за каквото идея семейството трябва да е хипербогато, нали, като Строу или като Латифи, които да могат да си позволят така, да финансират кариерата на децата си самостоятелно. Шампионатите стават изключително скъпи, вече 3-4 милиона евро на сезон в малките формули дори не са достатъчни. Тоест говорим за голяма група от менеджерски екип, който, да речем, е свързан с Бриаторе, с Алонсо, да е готов да инвестира тези пари в Никола и, естествено, при получаване на съответните резултати да стигне до Формула 1. Сега националността има значение. Окей, това сме го говорили. Мисля, че аз и с Дани Квят доста веднъж го обсъждахме надълго и на широко, но въпросът е, че има значение, но ти ако покажеш наистина талант и може да се намери път към Формула 1. Не е само дори скоростта на пистата, има много, как да кажа, изисквания към това да се качиш до Формула 1. Примерно, начин на комуникация с медиите, начин на работа с отбора, изключителна гъвкавост в намирането на настройки, в работа с коли, които не са съвсем прецизно настроени за конкретни писти.
той демонстрира, може би, най-силното му качество, той демонстрира невероятна адаптивност. Просто супер бързо успява да хване как работи една кола, какво се случва с нея, динамичност, техника на каране. Просто действително е забележителен талант и просто само можем да му стискаме палци и да се надяваме, че ще успее и че ще продължи с това развитие, което в момента наблюдаваме и прави впечатление на всички. Пак казвам, може да не се намира в най-силния шампионат, да речем британската Формула 4 е по-силен шампионат, но дали от там той би тръгнал към Великобритания, нали, то вече е въпрос на възможности и, пак казвам, на група хора, които трябва да са около него, защото иначе не може да се случат нещата. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.